Холмар Елофсон и Антони Белмонт се включиха в следобедната тренировка на Левски. Двете нови попълнения излязоха на едно от помощните игрища на стадион Георги Аспарухов, заедно с новите си съотборници, но тренираха отделно от тях, докато основната група от играчи се подготвяше с бегови упражнения. Исландецът и французинът проведоха кратък разговор с един от помощниците на Делио Роси, а след това, заедно с Милош Цветкович, направиха лек крос в другия край на терена. В следващите дни левскарите продължават да се готвят за дербито с Лудогорец, което ще бъде на 6 септември в София.